коса свързаната добре. А, я точно! Имам ти. Ще направя една плитка с четири свързани и от тази страна ще ти ги свържа отзад. Не съм ли прекрасна? О, изядох си косата. На вашето внимание, как да дресирате майка си? Чакай! Започвате да се габрите с косата й. Дърпате я назад и я натискате напред и викате. Чакаш. Готово! Трика работи. Видяхме как на едно куче. Ако слушам, получавам бисквитка.